Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс и днес ще ви представя топ 5 интересни факта за вашата любима марка BMW. BMW първоначално е произвеждала самолетни двигатели. Фирмата BMW започва дейността си през 1916 година като производител на самолетни двигатели. Именно за това логото на компанията символизира въртяща се самолетна перка с цветовете на Бавария – синьо и бяло. Друг интересен факт са именно така наречените бъбреци. Това е емблематична бъбрековидна решетка на BMW, дебютираща през 1933 година с модела BMW 303. Този дизайн остава запазена марка на компанията и се използва, макар и с различни вариации във всички нейни автомобили. Друг интересен факт е, че BMW след Втората световна война почти не фалира. След войната компанията е принудена да спре производството на самолети и да се пренасочи към мотоциклети и малки автомобили. През 1959 г. BMW е на ръба на фалита, но е спасена благодарение на инвестиции от семейството Квант, което остава ключов акционер и до днес. Знаете ли, че първата електрическа кола на BMW е от 1972 година? BMW експериментира с електрически технологии още през 70-те години. Прототипът се казва BMW 1602E. Същият е показан на Олимпийските игри в Мюнхен през 1972. Това демонстрира ранния интерес на марката. BMW също така спасява и Rolls-Royce от фалит, като го закупува през 1998 година. Това е повратен момент в историята на марката и показва способността на BMW да управлява луксозни автомобилни брандове. BMW продължава да бъде лидер в иновациите, като съчетава лукс, спортен дух и модерни технологии. Към 2024 година има продадени малко над 49 000 нови автомобила, като това е ръст от близо 16% спрямо 2023 година. Ако ви бе интересно днешното видео, може да ни последвате и да напишете в коментар коя да бъде следващата марка автомобили, която да представим с 5 интересни факта за нея. Вие сте!